Здравейте, деца! Аз съм Бетина и в днешният урок по музика ще се запознаем с още два нови вида хорово пеене. Приятно гледане! А сега нека всеки да отвори учебникът си на страница 36, а за тези, които нямат учебник, ще оставя линк долу в описанието. Нека да започваме! Деца, вие кои хорове познавате? Вече сте срещали детски и мъжки хор в първи и втори клас. Нека да припомним. Хорът е музикален ансамбъл от певци-хористи, които пеят заедно едногласно и многогласно. Едногласно означава всички да пеят една и съща мелодия, а многогласно да бъдат разделени на гласове спрямо височината на гласовете си и да изпълняват различни мелодии, които звучат много красиво, преплитайки се. В детският хор пеят само деца. В мъжкият хор пеят само мъже. Сега ще си припомним как звучат те. Ето го и детският хор. А сега чуйте и мъжкият хор. Деца, днес ще се запознаем с женският хор. В него звучат само женски гласове, едногласно или многогласно. Ето и едно изпълнение на женски хор. Слушайте много внимателно, защото после ще трябва да отговорите на въпроса дали изпълнението е едногласно или пък е многогласно. Ни село ходят лазарки, лазарки, ни село. Насите брати пея, пея, насите брати пея. Ни село дат лазарки, лазарки, ни село дат лазарки. Насите брати пея, пея, насите брати пея. На една брата не пея, не пеят, на една брата. Ценки на брата не пеят, не пеят, ценки на брата не пеят. На една брата не пеят, не пеят, на една брата не пеят. Ценки на брата не пеят, не пеят, ценки на брата не пеят. Деца, как мислите? Едногласно или многогласно беше изпълнението? Разбира се, че многогласно. Чуваха се два различни гласа. Едните пееха един лежащ глас, който се нарича бурдон, и още един, който изпълнява мелодията. Деца, както сами чухте, тази народна песен се изпълнява на Лазаров ден. Какви гласове звучат в лазарските песни? Звучат женски и детски гласове на малки момиченца. А сега чуйте и една малка лазарка, която изпълнява лазарската народна песен «Невястице Църноока». Невястице Църноока, невястице Църноока, имаш дете малеле, имаш дете малеле.
сега, скъпи ученици, слушайте следващото изпълнение на формация Гласовете на Орфей на прекрасната песен Вечеря и Радо и помислете какви емоции събужда у вас. След като се запознахме с женския хор, е време да разберем и за смесения хор. Както заглавието му подсказва, в него участват жени и мъже и обикновенно изпълненията им са четиригласни. А сега слушайте Бре Петрунко и се насладете на красивото преплитане на различните гласове. Деца, чували ли сте за Добри Христов? Той е диригент, композитор и изследовател на българския музикален фолклор.
Благодарение на него имаме прекрасни детски и хорови песни. Ето и една от тях. Деца, за домашно искам да изслушате отново Брепе Трунко и Ръченица и да определите равномерно или неравномерно е броенето в тях. И еднакви ли са силата и темпото на двете изпълнения? Благодаря ви, че бяхте с мен в моят урок по музика. До скоро!